Оле, човек, какво правиш ти, бе? Не сте ги девойките? Защо не покани баба ти на сватбата? Каза се, че и аз също съм заплануван за сватбата. Аз знам тия работи как стават. Младите така правят винаги. Виж какво, доведи поне булката да видим. Добър ден, господин директор. Здравей! Гледах репортажа и като цяло съм доволен. Добре си се справил. Благодаря. Въпреки, че си пропуснал, може би, най-интересната част. Свещената сватбена церемония. Чувал съм, че сектантите се хващали за ръце и се кълнели във вечна вярност помежду си и към техния бог. Така ли беше? Да. Не се притеснявай, не се притеснявай. До година ще го заснемеш, моето момче. Добре. О, Пешо. Как мина при шефа? Аз май ще напускам. Какви ги дрънкаш? Видях шефа. Беше много доволен. Да, доволен е.
иска до година пак аз да снимам. Но този път и свещената церемония. Не стига, че ме ожениха на сила. Какво се смееш? Какво се смееш? Добър ден, господин директор. Здравей, Пешо. Трябваш ми за репортажа, който ще правим за онази сектантска сватба. На ВМИ? Да, точно така. Чувал ли си за проклятието на свещената церемония? Не. И аз не бях чувал. Днес го измислих. Но мисля, че може да стане много забавно. Виж какво ще направим. Проклятие покусява всеки осмелил се да заснеме свещената им церемония. Вярващите собственоръчно го изпълнявали. Пешо. О, съкровище! Так му тръгвах. Привидял им се. Винаги носи годежния си пръстен. Сватбен, годежден. Не може да живеем заедно все още, защото не съм готов. Дай ми малко време. И аз. Скоро ще бъдеш отново в обятията ми. Целувам те. Чао. Защо не покани баба ти на сватбата? Вътре има пулю. А Никола къде е? Google é Bok.